Предполагам, че вие ще имате много въпроси за филма и за нашите гости, Руперт Еверетт и Хю Хъдсън, така че се включвайте в разговора. Давам ви думата. The only thing we changed out of the story is that if anybody of you have seen the film, the painter, the French painter, who was doing some repair work in the local church, which the central character uses him to copy the paintings for himself. He was deaf and dumb. He couldn't speak. He couldn't hear. And we decided not to have him be like that in the film. It would have been rather ridiculous to have that kind of person playing a central character. So we had to make him a person who understood and could talk. Единственото нещо, което променихме във филма, ако сте го гледали вече, е героя на един френски художник, който е в градчето, за да реставрира стенописите на местната църква, и главният герой го използва, за да му помогне да откопира стенописите, които откриват в пещерата. Този човек в действителност е бил глухоням, но за целите на филма се наложи да променим този исторически факт и той може да говори във филма. Филмът ще бъде представен утре, ще има специална българска премиера тук на Sofia Film Fest. So the film actually will be presented tomorrow. It will have its premiere tomorrow evening for Bulgaria. Mm-hmm. So everybody will be able to see it tomorrow. Okay, good. Да. Questions. Ще ви помоли да се представите. Okay, Nick Holdsworth from the Hollywood Reporter. Question for Rupert first. You say you don't get offered much good work. Do you have anything else coming up that you could talk about now? I'm working at the moment, doing another film, my own film, as a matter of fact. It's difficult to find good work, always. And what was very nice for me about this film is my role really kind of screamed out from the page, which is really the ideal way of it's great that, because you can, it's all there in the writing for you to do well in. So it was very exciting. Въпросът беше, тъй като споменахте, че трудно се намират добри роли, дали в момента работите върху нещо. И отговорът беше да, в момента работи и даже работи върху свой собствен филм, защото наистина винаги е трудно човек да открие добри роли, а в този конкретен филм Алтамира ролята сякаш сама ме привличаше. Толкова добре беше написано всичко в сценария, че нямаше как да го изиграе зле. Може би говорите за Щастливият принц, на който сте и режисьор? Maybe you mentioned the Happy Prince. Is this the film you're working yes, on now? Yes, you are the director of the I film. I am, yeah. And the writer. И сценарист също така. Интересно ли е или по-трудно от другата страна, като режисьор и отново Оскар Уайлд? Is it interesting or maybe more difficult to work as a director after you've been an actor? It's again an adaptation of Oscar Wilde. Much nicer being an actor because you just have to sit there in your little room and then someone knocks on the door and says, come on, go and do it, and then you do it and you don't have to worry about anything else. I love being an actor. Всъщност да си актьор е много по-приятно, защото си седиш в гримьорната, чакаш, някой идва и те извиква, свършва си работата и няма нужда да мислиш за нищо повече от това. Така че аз много обичам да съм актьор всъщност. BTV. Two questions from BTV. Cool TV show, Polina Gergusheva is my name. Two questions for Mr. Everett. So, welcome to Bulgaria. I can see you're wearing a martinica. Do you know the meaning and who gave it to you? And second question, you said that you hardly refuse a role, but is there a role that you dream of playing? First of all, we were given these when we arrived. I'm not quite sure. You felt ill since we've had it. I don't know what its specific meaning is. Всъщност, първият въпрос беше за мартеницата, дали знаят какво означава. Тук Хю се пошегува, че откакто са му е сложили, се чувства зле. И така и не се е разбрало за какво служи мартеницата. But in terms of roles, it's difficult in the cinema to think of an ideal role in the theaters. It's easier, but I like anything that's nice, good writing. Good writing is the thing I think that's the most appealing. It doesn't really matter what it's about or how small or big the role is, really, either.
Всъщност на втори въпрос за това дали има мечтана роля за него, той казва, че в киното е трудно да се каже коя е идеалната роля. Когато човек работи в театъра, някак си по-лесно е да се определи. За мен най-важното всъщност е сценария да е добър. Когато историята и сценария са добри, тогава няма значение дали ролята е малка или голяма. Martin Blady from Screen International. I had also a question for Mr. Everett regarding The Happy Prince, because I think you're both director and actor in the film, so that's quite a challenge, I would imagine. Yes. And also, perhaps you could tell us about shooting in Germany, what it was like working in Germany, how did the working in Germany compare to working in other parts, and would you come back to Germany to shoot there? Yes, working in Germany was amazing. We had a fantastic German camera crew. It was an incredibly well-organized operation, our German operation, and considering it was quite difficult because we were trying to shoot France in Germany, but which is architecturally challenging at some point, but it was very, very nice. I had a lovely time doing it. Thank you. Всъщност въпросът беше за Чаровния принц, тъй като там сте и актьори, режисьора, това е предизвикателство. Разбрах, че сте снимали в Германия и доколко беше лесно да се снима в Германия, какви са впечатленията ви? И отговорът е, че там наистина си прекарахме страхотно, невероятно добър екип имахме, много добре организирана операция беше снимките в Германия. Но си беше трудно, защото се опитвахме всъщност да заснемем действие, което се развива в Франция, но сред декорите на Германия, което от архитектурна гледна точка не е никак лесно. Но като цяло наистина много добре мина. Снимачния период там. Right. Just to follow up, is there anything specific about working as a first-time director? You said it's easy to be an actor, but is there anything specifically that you've learned in this experience? challenges? There's so much, yes, but I mean, the thing is I could go on for hours, but I think I'd rather concentrate on Altamira, really, finding Altamira here, because otherwise, yes, it's a very difficult challenge being an actor and a director, in a way I think it's tough. Directing yourself? That's rather nice, but it's just quite a pressure. Всъщност въпросът беше като допълнение на първия ми въпрос. Какво е за вас всъщност да бъдете едновременно и режисьор за първи път и актьор? Какво беше специфичното? Научихте ли нещо от това? И отговор е, че да, мога много да ви разказвам с часове, но съм тук за да говорим повече за Алтамира. А иначе наистина не беше лесно. За мен беше предизвикателство да режисирам себе си, тъй като по някакъв начин има голямо напрежение в този процес. А при работата на Алтамира, строг режисьор ли беше Хюх Хъдсън? And while you were working with Hugh on Altamira, was he a very strict director? No, but it's always great to watch good directors working, because I think Hugh knew always exactly what you were going to do, really, in a way, but it wasn't in a sense restrictive for the actors ever, but it was you were very clear in what you wanted to achieve always, I think, and very elegantly achieved. I'm not a screamer. No, you're not a screamer. A lot of directors scream. Всъщност беше много приятно да работя с него и да наблюдавам как работи, защото той е от тези режисьори, които много добре знаят какво искат да видят като игра и по никакъв начин не ме ограничавал, а просто ми даваше много ясни указания за това какво иска да постигне. И тук Хю добави, да, аз не съм от тези режисьори, които крещят, не съм от крещящите. Because you were the producer as well on Finding Altamira, weren't you? Защото ти беше продуцент, не? Not on the credits, no, but I know about producing. Не ме сложиха в... I was a partner with them. Надписите като продуцент, но да кажем, че съм участвал по някакъв начин и в продуцирането. I think directors have to act like producers when they they have to take that into consideration. And it's not difficult for me to do that. Според мен, по принцип, режисьорите трябва да действат и като продуценти, и затова на мен не ми е трудно да го правя. Има
Имате дума за въпроси. There's somebody. За съжаление не съм успяла да видя филма, но съдейки от тематиката, си мисля дали тук не говорим за някакъв извънземен разум, за някой, който ни контролира от някъде. Дали това го има във филма? So unfortunately I haven't seen the film yet, but when I was reading about it, I was thinking, is there any element of this idea that there must have been some extraterrestrial civilization that was controlling us in a way? Oh, extra what? Terrestrial. Oh. Extraterrestrials, yeah. God controls everything. Бог контролира всичко. You might say. Може и така да се каже. Extraterrestrial. Извънземни. A bit fanciful. No, it's a bit fanciful though. Малко е вече пресилено да се каже, че има такъв елемент. Не. Има доста мистика в този филм. But yet there is a lot of mysticism in the film, like a mystery. Well, the paintings themselves are mysterious. Да, самите рисунки са мистериозни. How do they manage to do that without any light? They're so realistic, you know, they're so strong, they're so emotional. They're as good as anything that's ever been painted. Both these paintings in Spain and the paintings in France and all prehistoric art, they are mystical in a way. That is true. But да, има нещо мистериозно в това, защото не знаем как тези хора са успели да нарисуват въпросните рисунки без никаква светлина, а те са много реалистични, силни, емоционални. Има ги подобни рисунки се откриват на територията на Испания, на Франция. Всички всъщност праисторически рисунки се отличават с такъв мистичен характер. And there are prehistoric lot of cave paintings in Bulgaria, I gather. И доколкото знам, и в България имате доста пещерни рисунки. The Magura cave. I don't know how old they are, but this kind of art or whatever it is, whether it's art or whether it's religion or whether it's entertainment for the inhabitants of the time, you find it all over this continent of Europe and other continents, of course, South Africa, also in America, Australia, Aborigine art. It's not as old as this. The ones in Altamira. They aren't the oldest, but they were the first to be discovered in 1878. And naturally, they annoyed the church, played by Rupert, played the Monseigneur, and they annoyed the church because they challenged the origin of mankind. And the church in those days was in power. Certainly in Spain, so that the church is the main antagonist of the film. Да, наистина не знаем и защо са били нарисувани тези рисунки на времето. Дали е било въпрос на някакво изкуство, религиозно направление или пък чисто забавление за хората от онази епоха. Но факт е, че подобни рисунки откриваме по всички, почти всички континенти, не само в Европа, но в Южна Африка, в Америка, в Австралия, знаете, аборигените имат подобни рисунки. Като тези, които се откриват в Алтамира, не са най-старите в света, но са първите, които всъщност са открити официално през 1878 година. И това много е раздразнило църквата, която в филма е представлявана в лицето на героя на Рупърт, Монсеньор. И по някакъв начин църквата се е почувствала заплашена, защото тези рисунки са
предизвиквали и поставили под съмнение нейната идея за произхода на човечеството, което, знаете, в контекста на една католическа Испания за времето си е било наистина нещо много сериозно. Така че всъщност църквата е главният антагонист в филма. Да, много ще е интересно за българските зрители да видят този филм. Утре ще е премиерата, наистина никой от нас не го е гледал още, защото и в България има такива рисунки и също така и у нас църквата много се намесва и се опитва да замаскира някои такива открития. I guess for the Bulgarian audience it would be very interesting to see the film tomorrow because we do have such paintings in Bulgaria and we do have some attempts on behalf of the church to try to hide away some of these discoveries and to put them into question. You mean in those days or not today? В днешно време имате предвид или... Да. Even nowadays they're still kind of denying. The church is denying it. Тоест църквата отхвърля този вид открития. Да. This is the Orthodox Church. Става за православната, българската православна. Bulgarian Orthodox Church. Yes, yes. Not the Catholic Church. Не католическата църква. No, no, we are predominantly Orthodox. Orthodox. Yes. Мистер Еверетт, как се чувствахте от другата страна, като представителя на църквата, силата, която иска да пренапише историята? So how did you feel by representing the church, this force that was trying to rewrite, to censor the history, in a way? Well, I loved it because I'm a lapsed Catholic myself, and we had an amazing costume designer, very talented Irish costume designer, and she was very, very precise about all the incredibly weird clothes that people wore in the Catholic Church in the late 19th century. And all that kind of thing is very exciting if you're an actor, because it gives you, it kind of fertilizes your world and it makes the character come to life for you. So I enjoyed it very much. I was born and brought up in Catholic monastery, so I knew Catholicism quite well. So that was useful for me. What were you taught then? What were you taught about the origins of the world? Well, a kind of creationism, and certainly something that didn't extend to whatever... 10,000, 15,000, 20,000 years. No. So it was a lovely role for me to do. It's perfect. Да, самия съм възпитан в такава католическа среда и в този филм пък имах удоволствието да пресъздам една много жива роля, до голяма степен благодарение и на нашата дизайнерка на костюмите, една дама от Ирландия, която изключително точно пресъздаваше всички странни детайли в костюмите, носени по времето на тази епоха, края на 19 век. Така че за мен беше много вълнуващо преживяване. По някакъв начин обогати моя свят и аз се наслаждавах на преживяването. Аз самия съм роден, израсъл съм, учил съм в католически манастир и тук Хю се намеси и попита, а какво ви преподаваха, какво ви разказваха за произхода на света? И отговорът беше, ами беше някаква такава теория, много обща за това как е произлязъл света, без да изпадат в детайли или да се връщат чак 10 000 години назад. Така че за мен също имаше много неща, които научих от тази си роля и като цяло съм много щастлив, че имах възможност да я изиграя. Със сигурност много въпроси ще има след утрешната премиера, но сега имате възможността да попитате нашите гости. Не само за този филм. Здравейте от Classic FM Radio, Георги Митов. Освен снимането, освен режисурата, актьорското майсторство, в един филм е важна и музиката. Какво е мястото на музиката в този филм, господин Хъдзън? Разчитате този път на Марк Нопфлър, а не на Вангелис, не на Морис Жар или пък на Джон Корилиано? So what is I know that the acting is very important in a film, but the music here also has some important place. So what is the place of the music in this particular film, and why did you decide to work with Mark Knopfler? Mark Knopfler, who is now an independent, he's on his own really as an artist. He's left Dire Straits a long time ago, and he's a brilliant guitarist. And I wanted to, and he did, when we decided to discuss it,
We wanted we wanted a guitar, but which wasn't Spanish, but was connected in some way with Spain. And we felt that I felt that he was the right person to, he's a friend of mine, and I find it very important to work with my friends at the moment of putting music onto a film, or even conceiving the music for a film before you begin. It's best to have somebody you can work with who you know, like I did with Vangelis in St. Chariots of Fire. I'd known Vangelis many, many years before Chariots of Fire. I'd worked with him on documentaries and advertising films, mainly documentaries. And so it was a perfect marriage between music and image. And that is what cinema should be. It should be fundamentally visual. I know this film, Finding Altamira, has a lot of dialogue in it. It's a lot of words, because it's about the argument of science and the religion. It has to be talked about. But fundamentally, film is a visual medium, in my opinion. And music and film go very well together, of course. Да, наистина работихме с Марк Кнопфулър. Той вече, знаете, е независим артист, не е заедно с групата Dire Straits и е прекрасен китарист. Ние сме приятели от много време, а на мен ми трябваше звук, китара всъщност търсех като музика за този филм, която да не е типичната испанска китара, но да е свързана по някакъв начин като звучене. И ми се стори, че той наистина е точният човек за да композира тази музика за нас. Освен това, смятам, че е много важен човек да работи с приятели. Например, в случая с Огнените колесници, аз работих с Вангелис, когато се познавахме от много години, от предишни мои предимно документални филми. И за това за мен беше и голямо удоволствие и затова имах идеята да го поканя за този си филм. И като цяло за музиката, доколко е важна в киното, според мен това е идеалния брак. Музиката, свързана с образите, които виждаме на екрана, това е киното. То е изключително визуално преживяване. А особено в този филм, в който говорим за спора между църквата, религията и науката, това е нещо, което очевидно ще ангажира много думи, нещо, за което ще се говори, но в същото време не трябва да се забрави, че киното е предимно визуално и музиката придава допълнително внушение на този образ. Господин Еверетт. The thing is about that musical issue is that I didn't want the music to dominate too much in this particular film. Mark is a much more modest person than Vangelis. In a way, in Vangelis's work on Chariots is 50% of the film, maybe more. Some people think it's more than 50% of the film. It is a perfect marriage, and very dominant. But we didn't want music to dominate this film, just to support it, and just give it a genuine echo of Spain, really. Всъщност, ние не искахме музиката да доминира този филм, защото самия Марк е много скромен човек. Когато работех на времето с Вангелис върху Огнените колесници, той е доста по-доминиращ като характер и там наистина 50% от внушението във филма е до голяма степен благодарение, даже повече от 50%, благодарение на самата музика. Но ние не искахме в този филм да е така. Искахме музиката по-скоро да подкрепя внушението и да свързва човека с истинската атмосфера на Испания, да се постигне един по-лек нюанс. Yeah, the other issue about the music in this Altamira film is that we decided to. It's a lot about the earth. A lot of it takes place underground, in caves, and we needed something to represent that. And it was Mark's idea to use a woman called Evelyn Glennie. Evelyn Glennie is a brilliant percussionist. She was one of the greatest percussionists in the world, I think, in the classic media, in the classic repertoire. But she has a remarkable ability. She's deaf, and everything is done through vibration. And she represents in the film the caves, the earth, the animalistic elements of the film.
И тъй като във филма има много, много голямо отношение, свързано и с самата земя, с пещерите, с природата, ние искахме по някакъв начин да представим този аспект от филма и чрез музиката. И Марк даде идеята да се свържем с една от най-добрите съвременни перкусионистки, Еверен Глени. Тя участва предимно с класически репертуар като перкусионист, но е наистина забележителна, защото всъщност тя е глуха. И всичко, което прави, го усеща чрез вибрацията. И затова в музиката на този филм тя е този елемент, който свързва вношението с земята, с пещерите, с анимализма. И като продължение към господин Еверет, ако е удобно, с 1986 година участвате в един интересен филм, наречен Соло дует, в който преразказвате историята на Жаклин Дюпре и Даниел Баренбойм. С какво ви промени този филм като актьор и като музикант? So, you have participated in 1986 in a film called Solo Duet. Duet for One. Duet for One, thank you. So, how did this film change you as an actor? И като музикант? And as a musician as well. Well, it was a film about...